И здравейте хора, аз съм Bulgarian Gamer и тук до мен е Крис. Коста. Той днес няма да играе, само ще ме гледа. Това е втори епизод от нашето оцеляване. Както виждате, аз съм 5 левел, навън е ден. В честа тези неща, които бяхме събрали в първи епизод. Сега. Я хора, какво ще правиш? Де я знам, той днес сам ще говори в клипа, няма да играе. Сега, така. Убивам малко покета. Да. Кой спам на чата? О, бахти. Някакви смешници. Чая малко по-тихо. Сега смятам. Я? О, човек, какви са тия, бе? Божидара, кой беше? Чего? Давай. По-тихо, чакай малко, чакай, какво? Така, хора, малко по-тихо, Криса, може? Добре. Да. Излагат цвицака. Виждам. Така, не знам къде да шептиш. Най-много мразя в клик да се шепти. Или говориш, или не говориш. Това е. Добре. Днеска верно. Ще играя... Кога бе? Колко часа? Той е свършил мача. Почнал е, ма не е свършил. Ай, пускай го. Ще го пусна. Добре, ма ще го намаля да знаете. Така, хора, днеска ще играят. Ще играят Реал Мадрид, Атлетико Мадрид за финал на купата. Да, пускай. Пускам. Намаляй, пускай. Спрете, коя минута ще е? Къде? Хора, клипа няма много дълъг, обещавам ви. Не да Защото- обещаваш. 1-0 за Реал. Бягай, бе. На 33-та минута вече. 1-0. Ай, ще го гледаме. Да, давай. Ти играй. Хора, коя минута? 33. 33-та минута и 10-та секунда. От мача 1-0 в Реал да води, дано да загуби Реал. Искам Атлетико Мадрид да победим. Аз пък искам Реал да бе. Който е за Реал Мадрид да лайкне клипа. Не, който е за Реал Мадрид, да такова намерих. Майко мила. Ще се да стана трамвай, ако не е тя, май тя. Добре, сега мъкни малко, сега чакай, снимам клип. Тихо. Човек, всичките така филмат във Фейсбук. Направо не мога. Може да посетите нашата страница с Кристиян, която ще направим Фейсбук. Да, ще направим YouTube канал заедно. Това е този канал, ще снимам само аз. Напиши Криси и Bulgarian Gamer. Не бъде Крис Bulgarian Gamer. Не, Крис Геймър. Добре, няма значение, продължаваме. Тук ще копкаме малко. Клипът ще бъде към... 10-15 минути. Не, копъркаме ние, Това бе. е стрим, бе. Не, бе, къв стрим. Стрима, бе. Направи го 20 минути. Не мога... Брат, знаеш колко е тъпо, като ти гледам клиповете Макса е 15. Верно. Да, човек. Как ще е 15? Знаеш Макса с моби зене е 15. брат, като ти гледам клиповете, само тъпо стана интересно ти. Хайде, приключваме клипа. Лапис, лазули, хора, лапис, пазули. Спазми. Спазми, хора, спазми. Атака за Атлетико Мадрид, Филип Луиш. Да, дали Филип Евиш ще разли попадение, така сега удар на този копване. Бати, Гризман! Гризман, невероятно спасяване от страна на... Кой? Навас. Този как се вика? Вече Вратаря. ме че забрах там словете, сам събрани. Вече им забрах имената. Сега ако бяха изравнили брат направо, ще да се насера от мен. Той, защото е против, той сам за Барселона. Да, много обичам Барселона и Париж Сен-Жермен, който е за Барселона и Париж Сен-Жермен, да лайкне, да коментни или както иска да кажете. Акцента и диалекта по-точно. Да ви кажа, аз съм само от Пари Сен-Жермен. Да. Само ПСЖ. Да, който е за ПСЖ да лайква, който е за такова за Барселона да коментира и пък който е за Реал Мадрид
да не гледа клипчетата. И така, който е за BMW, да не гледа също клипчетата, който е за Mercedes, да се абонира. Да знаете. Така, много мразя BMW, много мразя Роналдо, мразя целия Реал Аз Мадрид. пък обичам Реал. Освен Модрич, защото Модрич е 19 номер, пък аз съм 19 номер в клас. Така, много съм як. Много подробности, браво. Да. Сега като направим страницата ни в Facebook, дето ще сме си ни, да. Знаете, там аз и Кристиян ще правим така малко геймплей и видеочета, така да ви харесват. Да. Кой ще качваш в Facebook? Така, знаете ли какво ще правим сега? Вижте сега. Почти всяка събота и неделя с Кристиян ходим на плуване. И затова, може би, някакъв път ще ходим или аз от тях, или той от нас и ще правим геймплей видеота. Затова сега ще направя една страница в Facebook. Там ще качваме там разни работи. Затова пращайте покани, ще приемам и така. Пращайте покани. Сега, ама преди да пратите покани, не трябва да ви кажа как се казва. Затова ще чакайте малко. Ще го сложа. Ликни го долу в описанието. О, боже мой, брат. Това е... как не мога да се представя всичките... с извинение, хора. О, какво центъране. Кифли, дето си кълчат устните в таковата направо. Имам предвид Божидар Иванова. Да, тя е една такава от 10 клас. Да. С кой сме? С кой сме? Някаква китайка. Японци даже, вижте, скоро великото преселение на японците. Ретрика. Така, добър вечер. За какво добър вечер казвам? Така, хора, аз съм много як. Благодаря, че ни каза, не знае. Да. Оу. Най-яката жена на света. Така, хора, сметам това раз този епизод. Вие бяхте с Българен Геймър. Не, 15 минути, 15. Не, 7. Не, човек, не. Знаеш как са тъпи клиповете ти? Правил си клипчета 12 минути с Бомбезен. И 15 си правил. Не съм правил 15. Виждам ти ютуба. Добре, няма значение. Сега. О, мага. Хора. Ния Николба. Виж Ния. Каква гледка на Ния Николба. Така, сега ще кажа една фраза. Така, няма да казвам никаква фраза, само ще ви кажа. Слушайте новата песен на Криско. Дали това любов е или са кошмари? Добре, тогава може да мъгнеш. Добре. Така, искам да ви кажа нещо. Вие бяхте с Българен Геймър. Не. Ще приключа клипа. Омръзна вече. Не, няма да омръзваш. Не ми омръзна, ама просто да спушва клипа, брат. 7 минути стана и затова така. Това клип общо взето, нищо не направихме, събрахме само малко камък. 15. Ама пак важното е, че си лафихме. 15 марта. Така, на телевизора се вижда Кристиано Кривалдо. Не, Кристиано Газал. Не, Вашалдо. Много въшки има. Той няма коса, той с гола глава. Ей, какъв изстрел. Добре. Да, добре. Хора, Кристин, иди да спориш. Свършвам клипа. Няма. Моля се са. Страт. Моля се, не искам. Моля те. Ще качим и други крип, спокойно. Крип. Чай малко сега. О, мага, гледай кой качам. Да, Серхио Рамос мускулестия. Да, той само паржоли има. Нищо друго. Шкембе. Така. Вие бяхте с Българен Геймър. Не. Стига, бе! Добре, хайде. Няма. Вие бяхте така, с чакай малко. Българен Геймър. Чао. Не. Чакайте малко сега. Здравейте. Това ще е крат на епизода. Брат, видя ли новите обувки на Роналдо? Да, носа. Много са готини. Да, цървулите на баба ми са по-хубави. Направо, брат, цървулите на баба ми са по-хубави. Така, вие бяхте с Българен Геймър, тук до мен беше Крис. Той беше тайният ни гост. Благодаря, че бяхте в този... Благодаря, че гледахте този клип. Не. Благодаря, че гледахте... Чакай малко, тихо. Благодаря, че гледахте този клип. Ще се видим в следващия клип. Чао. Гарет Фейл, гледай. Гарет Фейл, да.